Здравейте хора, днес ще играем на The Hiker Lower Game и ще видим какво всъщност представлява тази игра. Игра е за пръв път. Значи тук трябва дали е смисъл да разберем кое е по-голямо или по-малко. Beauty и това не знам какво е това тук. И според мен е Hiker. Не, значи първият път не успяхме. The Powerpuff Girls 9500. Макдоналдс със сигурно ще е повече, 9 милиона 140 хиляди. Chia Seeds и Макдоналдс Lower според мен, защото това е 9 милиона. Лебанон. Какво е това? Не знам. Да, не знам какво е. Аре бе. Така, New Game. Какво е? Кстати, реклама майко модел. Wonder Woman, 1 200 000, Никола Тесла, Лауърс според мене. Значи Никола Тесла, Нелсън Мандела. Да, повече 1 милион. Тато артист, знам, че е съвсем малко. Мицубиши с 2 милиона 240 хиляди. Джастин Бибър според мен е много повече. Окей, Аржентина 1 милион 220 хиляди. Дейвид Финчер, yes, lower. Робърт Редфорд, повече, yes. Дубай, ох. Питър Кей, залагам на по-малко, да. Сега скоро ми е 10. The Great Escape, да, повече. Пенис, what the fuck, 2 милиона 240. World War C, да, по-малко е пенис. Мупс Higher според, what the fuck, е все пак 13 добре. Така започнем играта на много. Окей, това Rapid и Woman и Кения. Не знам, ще дам Хайер. Да, така е. Кения, Ким Кардашин. Да, това е много повече. The Beatles, не знам. Да, по-малко е. Toy Story 3 е... Oh, fuck you, motherfucker. What the fuck. Какви са тия мацки тук? iTunes 11 милиона, Истанбул с 1 830 хиляди и все пак е Рабло Пикасо или какво, не знам, но ще заложа на по-малко, да. Mass Surveillance, Higher, now fuck you, окей, така, Start New Game, Red Bull, не знам, давам. Аре, още от нулата ли, майка му, Хотел Ерванда или какво е това, не знам. И Nike 13 милиона, това го знам. Angkor Wat. What the fuck, какво е това? И все пак ще заложа на... Да, то някак и така 13 милиона. Driving Instructor, аре бе. Как така бе? Уф. Аре стига бе, какви са тия тука. Кристиано Роналдо и The Black Kid, Peace. Lower и Рома. Според мен много малко. Крис Джерико. Дали е повече, дали е по-малко. Lower ще дам. Да, по-малко е. Флют, не знам как се чете. Съвсем малко по-малко, да. Окей, стартим и гейм. Аре стига да е. Путин, 823 хиляди. Кели Кларсън. Залага на повече, да. Сингапур. Fuck you, bitch. Пепа Пик и залагам на Лауър. Да, съвсем малко. Транспонтинг.
Higher ще дам. Въпреки че не знам какво е. Photoshop, да, Photoshop се използва много. Undertaker ще дам Lower. Няма как да е 6 милиона. Златан Ибрахимович ще залагам на много на по-голямо. Полис. Да, залагам на по-малко, не знам точно. Егор Етюб, знам, че е съвсем малко. 12 years, 20 years, a slave. Какво не знам, но залагам на повече. Интер Милан, нормално да е повече. Без контролър, не знам, но залагам на по-малко. Разбираш, че е повече. Teacher Training, Lower, според мен да, виж колко е малко. Driving Lessons, да, повече е. Win Diesel много повече. Окей. МД-16 повече. Фак. Окей. Айде бегай от тук. Попи. Анджелина Джули 410. Това не знам какво е, но залагам на по-малко. Да. Супермен. Повече според мен. Да. 240. The Gold Feather. Залагам на по-малко. Виетнам War. Айде бе. Така, Икеа. Много повече. Това не знам какво е. Разбираш, че по-малко. Няма как да 30 милиона. Дъшнинг. Да, дам повече. Окей, скоро ми за 8. И Whiplash. Не знам какво е точно. Triple H. По-малко. Да. Missing Persons. Fuck. Все пак добре 10. Окей, Start New Game. Всъщност много се моля, ако гледате този клип, да пишете в коментарите какво точно искате от мен, какво точно да правя. Ако искате FIFA 16 или всяко когато излезе FIFA 17, не знам дали още излязла, а пък може да се купя да играя. Просто ми напишете, много ви се моля. Окей, Man Slaughter и Seal, не знам какво е това. Окей. Глас залагам на повече. Арета Франклин. Не знам точно кой е той. Или тя, да тя. Серенгети. Не е по-малко. Как ще скоро ми ще трива? Еба си майката. Добре. Транспортинг. Джон Левис. Окей, 5 милиона, все пак не малко. Water Pollution. По-малко, да. Pac-Man. Може долу 5 милиона, майка. United States. Не мисля, че е толкова. Окей. Insomnia. Това не знам, но залагам на повече, да. Не. Такси. 1,830,000. Clash of Clans. Майка му дева. Аре бе. Дева, аз стига май тук. Окей, Pest Controller. Сигурно ще повече. Окей, The Walking Dead. Да, 7,470. Bon Jovi. Да. Принс ли, не знам. Залага на повече. Това го залага на по-малко, въпреки че не знам какво е. Това вече сме го срещали, знаем, че е по-малко. Супер Пао или какво? Добре, 2,740,000. Не знам какво е и залагам на по-малко. Окей, скоро ми 8. Речи или как се чете, не знам, давам го за повече.
повече. О, фак. Добре, хора, това ще е от мене и чао.